имат две деца, които са мънички. Не, мънички деца, които не могат да четат. Марта, ти можеш да четеш. Нищо, искам по-малки деца да дойдат. Ей, там има една мишчица, страхотна. Ела при мен. Ела. Можеш ли да се качиш? Оп. Трябва ми още един помощник. Ето още един помощник. Заповядай. Да, заповядайте и вие. Също ми трябва пет деца, ако трябва да се местя на част. Заповядай. Ела при нас. И така, моля всички да слязат от сцената, с изключение на моите малки помощници. Ти не трябва да четеш. То всъщност идеята е, че не трябва да четеш. Не трябва да можеш да четеш, за да можеш да изтеглиш имената на онези, които ще грабнат големите награди. Моля всички да седнат на килима, само моите помощници да останат. Сега, нека да вземем първо двата специални шала, с които ще връзваме очите на моите помощници. Не за друго, защото има деца, които са изпратили своите формуляри на шарена хартия, тъй като ние искаме всичко да бъде абсолютно честно, защото труда на всеки трябва да бъде възнаграден и да бъде поставен на равни начала. Затова ще вържем очите на моите помощници. Нали сте съгласни да ви вържем очите за съвсем малко, за да може да бръкнете в тази кутия и да извадите? По една форма за очите. Не е достатъчно, може да гледат и да извадят, например, някой формуляр на цветна хартия. И така, сега ще помоля, ти си Майя, нали? Така, на Майя ще й помогна. Нека да видим, Майя ще изтегли онзи, който ще спечели електронен четец за книги Pocketbook Basic, предоставен от партньорите ни от OZON.BG. Нека да видим кой ще бъде щастливеца. Майя, наведи се тук внимателно. Така, бръкни, бръкни хубаво. Прови внимателно и хубаво. Бръкни още по-надолу. Ето, размеши всички форми за участие. Бръкни и извади. Нека да видим кой е щастливеца, който получава електронен четец за книги. Симона Павлинова Генова на 8 години. Основно училище Никола Йонков Вапцаров, втори В клас, град Разград. Тя е прочела приключенията на Минерва Мит, градът на гущерите. Сам Силвър, тайният пират, картата на съкровището. И от детективите Агата и Лария прочела Бенгалската перла и мечът на краля. Честито! Симона Генова печели електронен четец за книги. Така, благодаря на Майя. Майя, може да слезеш от сцената. Ред е на следващия ни участник. Ти как се казва? Иван ще изтегли онзи, който ще спечели таблет Asus FonePad с прекрасен 7-инчов екран, отново предоставен от партньорите ни от OZON.BG. Ето го самия таблет. Иван, наведи се внимателно сега. Бръкни хубаво, разрови. Има много форми за участие. 760. Бръкни хубаво още по-надолу. Наведи се, ако искаш. Мощни ръчичка, да, ще ти помогна да не паднеш. И така, това ли ще бъде? Нека да видим. Добре, благодаря ти. Може да махнеш тук. Мартин Венциславов Карайванов на 10 години. Начално училище Свети Свети Кирил и Методий, град Ямбол, 4-ти Б клас. Той е прочел Загадката на фараона, Мечът на краля, Престъпление в Айфеловата кула, Мистерията на Венецианския дож, Бенгалската перла и Обир край Ниагарския водопад. Мисля, че си заслужава наградата, нали? Той печели нашия таблет. А сега моите помощнички ще покажат и комплектите с книги.